58 представители на индийската армия поставиха световен рекорд за най-много хора, придвижващи се на мотоциклет. Той стана възможен благодарение на екипа на подразделението на армията Торнадо, занимаващо се с обезпечението на тила и 500 кубиков мотоциклет Royal Enfield. Постижението беше регистрирано на полусата на базата на индийските военно-въздушни сили в Бангалор, като 58-те души върху мотоциклета изминаха 1200 метра по пистата. Трябва да се отбележи, че екипът на Торнадо има богат опит в поставянето на рекорди. Военните от това подразделение държат вече 20 такива постижения в световен и национален мащаб. Естествено, подреждането на 58 човека върху двуколесна машина изисква специални тренировки, граничещи с високите постижения в акробатиката, както и специални степенки и платформи прикрепени към мотора. Според местната преса, следващото предизвикателство пред индийската армия ще е подобряването на рекорда за най-много души събрали се в иначе двуместния Smart fort 2. През миналата година представители на италианския клуб Comets Cheerleaders изравниха рекорда от 2011 година 20 човека натъпкали се в малкия автомобил.